Три признака, че детето чете механично. Ако детето ви прочита текста гладко и почти без грешки, но след това не може да обясни какво е прочело, е възможно вниманието му да е насочено основно към разпознаването и произнасянето на думите, а не към смисъла, който те предават. Това наричаме механично четене. Механичното четене не означава, че детето не е умно, не внимава или не се старае. То означава, че умението да разбира, свързва и осмисля прочетеното все още има нужда от подкрепа. Ето три признака, по които можете да разпознаете тази трудност. Първият признак е, че детето не може да каже с едно или две изречения за какво се разказва. Представете си, че то прочита следния кратък текст. Боби намери малко коте пред входа. Навън валеше силно, затова той го прибра на топло и му даде храна. След това го питате за какво се разказва, а детето отговаря с «не знам», повтаря последното изречение или започва да препрочита целия текст от начало. Това може да показва, че е прочело думите, но не е открило основното събитие. В този случай не настоявайте веднага за пълен преразказ. Помогнете му с по-конкретни въпроси. Кого намери Боби? Къде го намери? И как му помогна? След отговорите попитайте: а сега можеш ли да кажеш с едно изречение за какво се разказва? Така детето събира отделните части и постепенно стига до основната идея. Боби намерил малко котенце и се погрижил за него. Вторият признак е, че детето намира конкретна дума в текста, но не разбира връзката между отделните изречения. Например, то може правилно да отговори, че Боби е прибрал котенцето, но да не може да обясни защо го е направил. Причината не е написана като готов отговор в едно изречение. Детето трябва да свърже информацията, че навън е валяло, с решението на Боби да прибере животното на топло. Ако тази връзка го затруднява, не казвайте веднага «прибрал го е, защото е валяло». Вместо това го насочвайте с въпроси. Какво беше времето навън? Как според теб се е чувствало мокрото котенце? И с какво му е помогнал Боби? Тези въпроси учат детето да прави изводи. Разбирането на текста не се състои само в намиране на думи. Детето трябва да открива причините и да свързва информацията, дори когато отговорът не е написан дословно. Третият признак е, че детето не може да подреди последователността на събитията. То може да си спомня отделни подробности, но да ги разказва разбъркано. Например, казва първо, че Боби дал храна на малкото котенце, след това, че навън валяло, а накрая, че го намерил пред входа. Това показва, че отделни части от текста са останали в паметта му, но все още не са свързани в цялостна история. За да му помогнете, задайте трите въпроса. Какво се случи първо? Какво направи героят след това? И как завърши историята? Можете да нарисувате три празни квадратчета и детето да направи по една малка рисунка за началото, средата и края. След това, нека използва рисунките като опора и разкаже историята със свои думи. Има и един лесен начин да проверите разбирането у дома. Изберете кратък и подходящ за възрастта текст от 3 до 5 изречения. След прочитането не питайте само «разбрали?». Кажете: разкажи ми най-важното, без да използваш същите думи като в текста. Ако това е трудно, преминете към 3 по-конкретни въпроса. За кого се разказва, какво се случи и защо се случи. Не правете заключение само след един текст. Умората, непознатите думи, дългите изречения или трудната тема също могат да затруднят детето. Наблюдавайте дали същият проблем се повтаря при различни кратки текстове, които са подходящи за неговата възраст. Най-важното е да не превръщаме четенето в изпитване. Когато детето не знае отговора, нашата задача не е веднага да го поправим, а да му покажем как да се върне към текста, да намери информацията и да направи връзката. В Comprehend използваме именно такъв подход. Чрез кратки текстове, ясни стъпки и вълшебни въпроси, детето постепенно се учи да открива смисъла, да подрежда информацията и да разказва със свои думи. Помагалата ни за четене с разбиране можете да разгледате на comprehende.com. Последвайте профила на Comprehende, защото в следващото видео ще ви покажа какво да попитате вместо общия въпрос. Разбрали текста?